Здравейте, приятели! Имам огромното удоволствие, огромното вълнение да ви представя един уникален български изпълнител с огромно обаяние, Оли Паскова. Здравейте на всички приятели на Христина Василева и на нейния видеоблог. Изключително ми е приятно да ви поздравя, да ви кажа, че независимо от годините, всяка жена трябва да има самочувствие. Най-важното е да се харесваме, да се обичаме такива, каквито сме, за да привличаме такова и от околните. Но въпреки всичко, трябва да се замислим и да обърнем внимание. Всяка възраст си има красота, но е хубаво и ние да помогнем за това да бъде така. Благодаря ви от сърце, обичам ви, бъдете благословени!